Добър вечер и добре дошли, уважаеми жители и гости на град Баня. Благодарим ви, че ни уважихте и тази вечер сте с нас да отпразнуваме 13-та годишнина от обявяването на Баня за град. Давам думата на кмета на град Баня, господин Мартинчев, за приветствие към всички вас. Добър ден и добре дошли на традиционния вече празник на град Баня. Вече трети ден жителите и гостите на града празнуват и се радват с нашите гости и изпълнители. Гости тази вечер са кметът на община Карлово, доктор Емил Кабайванов, заместник кметът господин Антон Минев, главният секретар на Пловдив област госпожа Люртова. За мен е радост и удоволствие отново да ви приветствам с добре дошли и с удоволствие виждам толкова много весели и засмени лица, чуваме детския глъч. Това още веднъж показва, че всички ние заедно може да направим това, което през годините не успяхме. Надяваме се отново Баня да стане притегателен център като туристическа дестинация. Необходимо е за това всички да вземем пример от нашите самодейци, които ни представят достойно навсякъде. Фолклорният състав за изворен фолклор откри тази годишното тържество в Копривщица, което прави една добра реклама. Всички те носят награди от Белград и Перник, от Рожен и Копривщица. И независимо къде сме, всички ние, жителите на Баня, трябва да сме с една мисъл и една идея. Да направим това място по-добро за живеене. И ще помоля всички да вземем пример и от нашият обичан и уважаван съгражданин, почетният гражданин на Баня, доктор Христо Нончев. Макар и дълги години извън Баня, неговото сърце и неговите мисли винаги са били насочени тук и е помагал на всички и ще помага на всички. Затова нека този пример бъде последван от много други. Още веднъж ви пожелавам приятни мигове с нашите изпълнители, като се надявам и вие да се включите. Честит празник! Давам думата за приветствие на кмета на община Карлово, доктор Емил Кабайванов. Уважаеми господин Мартинчев, уважаема госпожа Лютова, уважаем господин Минев, уважаеми господа и дами общински съветници и най-вече граждани на Баня и гости на Баня. 13 години са един твърде кратък период, но той е важен за Баня, защото Баня получи заслуженото призвание да бъде един от българските градове. Кратък период, защото историята на Баня е хилядолетна. Историята на Баня започва още от преди траките да населят нашите земи. Продължава през тракийско, през римско време, през средновековието като част от България. В съвременността Баня е един от националните курорти на България. Говоря за годините 60-те, 70-те, 80-те до началото на 90-те години. Така че града, независимо дали се е казвал град или по друг начин, той се е развивал. И като всяко българско селище е имал силни моменти. Имал е моменти на спад. Това е характерно изобщо за нашата държава. И като си помислим, кое е най-важното? Сградите на Баня, мястото наречено Баня или хората на Баня? Аз избирам хората на Баня. Защото ако кмета на Баня даде пример с самодейците, даде пример с един заслужил гражданин на Баня, който всички познаваме. Аз искам да ви пожелая в днешния 13-ти ден от обявяването на Баня за град. Трудности има, ще има и в бъдеще. Нека намираме това, което ни обединява. Общите каузи,
за да можем да водим една успешна борба за решаване на проблемите на Баня. Да гледаме напред, да вървим ръка за ръка. Убеден съм, че всеки от нас иска по-добро време за Баня, по-добро време и за България. И ако сега Баня не е това, което искаме да бъде, пак ще се върна. Времето е отрязъка за време, за който говорим е кратък. Но времето върви. Ще дойдат и по-добре години. Ние не знам в тези години какви ще бъдем, но да работим, да мечтаем и да бъдем заедно, за да видим една по-богата, по-добра и по-развита Баня. Честит рожден ден на град Баня, 13-ти подред. Бъдете живи и здрави и добро настроение! А сега на вашето внимание. Духов оркестър при 61-ва Стрямска механизирана бригада с ръководител капитан Илиян Атанасов и мажоретен състав при професионална гимназия генерал Владимир Заимов, град Сопот, с ръководител Веселина Константинова. Моля за вашите аплодисменти! Oh,